Здравейте отново, скъпи приятели! Вие сте с My Music Center, аз съм Колина Вълкова. В предишния урок разгледахме пианото като инструмент и позицията на нотите на клавиатурата, а днес ще си говорим как се записват нотите и музиката в музикален пътеводител. Първият и най-важен елемент за записване е петолинието. Това са пет хоризонтални линии на еднакво разстояние една от друга. Нотите се записват върху линиите и между тях в междулинията. И линиите и междулинията се броят отдолу нагоре. Колкото по-нагоре е написана дадена нота, толкова по-висока е тя. Ползваме също така и пет допълнителни помощни линии, като те се записват под или над петолинието. Вторият елемент е музикалният нотният ключ, който определя позицията на нотите и абсолютната им височина. В музиката се използват три основни вида ключове – сол, фа и до. От тях най-популярен е сол ключ, който наричаме и виолинов ключ. Той се пише от втората линия на петолинието. След като вече знаем за петолинието и ключовете, можем да пристъпим към писането на нотите. Една нота е съставена от три основни части. Глава, запълнена или незапълнен овал, отвесна чертичка, която наричаме още бастунче, и знаменце, което наричаме още байряче. В музиката има много нотни трайности, но основните са цяла, половина, четвъртина и осмина. След това по геометрична прогресия се получават другите, които са 16-тина и 32-тина и така нататък. На всяка трайност съответства и пауза. Паузата е знак, който указва, че на това място в музикалното произведение има тишина. Тя може да е валидна за един глас или за всички, ако музиката се изпълнява от ансамбъл или оркестър. Паузите имат същите трайности, като нотите, и се образуват по абсолютно същият начин. С това завършва нашето кратко видео. Очаквайте следващото, в което ще си говорим за гама и октавови групи в музикален пътеводител. За да не изпуснете едно от следващите ни видеа, не забравяйте да се абонирате за YouTube канала ни, както и да ни последвате във Facebook и Instagram. Информирайте се за предстоящи събития и уроци чрез линковете в описанието. Благодаря на Sound City Studio и Showtime Video Productions. Аз съм Колина Вълкова, вие сте с My Music Center.